Gorzko, къде отиваш? С кака ли отиваш? С кака ли отиваш? Чакай, ето ти бебкичето. Ето де! Гошо. Ти с кака ли искаш? Айде. Гошко. С кака отиваме? Така. Чакай да раз. Шш. Гошко. Гошо. Гоша бе! Абе, Гошка бе! Не искаш бе. Я виж тука! Гоша! Гошка, Гошка, Гошка! Виж тука, Гоша! Рибата не искаш! Чакай! Гоша! Къде отива? Къде отива? Къде отиваме, Гоши? А, Гошко? Къде отиваме? Я виж тук как. Къде отиваме? Къде отиваме? О, Банкя! Ай, леле, леле, къде отиваме, Гоши? Къде отиваме, Зайо? Чакай, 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 чакай. Ири, искам да те смуча! Гошко, айде, Гоши, айде, бе, Гошо. Чакай, че кака не знае. Де, Гоши, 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 де, Гошко.